Пърдят ли жените? Пърдите. И то доста. Мирише на екрю понякога, не знам. Не знам какво е екрю, ама бих го определил по този начин. И жените, вие наистина сте магически създания, бе. Защото лягам си и се събуждам с жена, обаче спъш 45 годишен тираджия. Това не е нормално. В смисъл, само човек с C категория мога преди по този начин. Тия преди се чуват само в кабината на тир, паркира някъде в Германия, те са потискани. Цял ден са стояли вътре, тия ферментирали преднизи зад вече. И съм сигурен, че всеки тук е чул тази простотия, че ако си сложиш рапан до ухото, чуваш морето. Аз открих нещо друго. Ако си сложиш ухото до газа на спяща жена, чуваш гъмзата. То само си в 33. Само си в 33. И чуваш, че ако дигна завивката, ще го видя отдолу такъв. Моите всяка сутрин става и така седна в кухнята, ай, какви са ми тия 10 лена на газа? Викам, човек, послах си поздрав. Ти го беше подкарала само на хитачки, луда по тебе. Шампанско и сълзи. Фентиви не съм си пуснал, какво се случва. Брутално, за да ме разберете, наистина преди някакъв вечер гледам филм, тя спи до мен. Толкова си спърдя, че сама се събуди. И ме гледа и така, най-нагло, какво става, що ревеш? Викам, човек! Не знам, аз малко ще мане конъктивит от тебе, аз не мога мигам вече, залепат ми клепачите. Верно, че любовта е сапа, ми има обоняния, аре. Засрами се. И пак го преглътнах това. Защото е човещинка, бе, всички пардим, на всеки се случва. Обаче, жените са още по-специални. Вие наистина сте от приказките. Защото вие не пардите само през дупето. Пич, тук му пърдява катеричка в ръцете, знае за какво говоря. Много е странно. Значи, то е специфичен момент, дето върши си работа и изведнъж... Аз в всякакъв случай за първ път не знах как да реагирам, честно ви казвам. Аз викам, пал майката е тази спука! То не рви да правиш коментар, какво ще кажеш? Не знаех, че си турбодизел.